Здравейте, аз съм Любо от Events Bakery, където правим вашите събития незабравими. Днес се намирам в Гранд Хотел Милениум, където предстои коледното парти на нашите клиенти от Eurolace Group. Как протича целият процес, какво направихме за тях, как декорирахме, какво направихме с осветление, DJ парти. Гледайте в следващото видео. Винаги гледаме да сме максимално прибрани и компактни, всичко е в тези кутии. Самата декорация беше семпла, една насочваща табела и направихме една фоторамка за селфита. ЛХ-та беше от Гранд Хотел Милениум. Надухме 2 снопа балони с хели на място. Тук в момента аз нареждам аплайт осветлението, колегите си свързват аудиосистемата за озвучаването. Двата тибара с въртящите глави бяха сгубени на по-късен етап. Те се управляват чрез таблет, който беше в мен през цялото време и така с DJ координирахме настроението по време на партито. Докато ние сглобяхме техниката, шеф-готвачите се заеха с изхранването на бюфет, сладки и солени хапки, отворен бар, разбира се. Всичко е готово за партито, гостите вече идват. Нека да видим какво се случва вътре. Имаме страхотна храна, бар, маси, гости, които още идват. Имаме 2 бара с движещи глави по стените, така че да създадем атмосфера. Идвам при двамата главни действащи. Представи се! Аз съм Ано, това е Жорката и се пускаме. И днес те ще се погрижат за доброто настроение на партито.